Има едно място, където душата диша свободно, където всяка вълна прошепва покой, а вятърът носи със себе си спомена за лекота. Там, където морето прегръща брега, всичко ненужно се разтваря, всичко тревожно се отмива и остава само тишината и ти. Днес те каня да се върнеш на това място, там, където вълните знаят езика на сърцето ти. Затвори очи. Почувствай как светът около теб започва да утихва. Остани само ти, с дъха си, с тялото си и с душата си. Поеми дълбоко въздух и издишай бавно. С всеки издишан миг освобождаваш нещо тежко, нещо старо, което вече не искаш да носиш. Още веднъж вдишай мекота и издишай всичко излишно, което вече не си ти. Позволи си да се отпуснеш още, да оставиш грижите да се разтворят в тишината, да се върнеш към себе си, да бъдеш тук, да бъдеш сега. Представи си, че си на морския бряг, там, където земята се слива с водата, а хоризонтът те приканва да мечтаеш отново. Слънцето гали кожата ти с топли златни лъчи. Всяко докосване носи усещане за грижа, нежност и живот. Вятърът играе с косите ти като добър приятел. Шепне ти истории за далечни светове и свобода. Под краката си усещаш мек пясък, топъл, жив, утешителен. Той приема стъпките ти с любов и ти дарява стабилност, заземяване и усещане, че принадлежиш точно тук и точно сега. Остани още малко в този свят. Той е създаден за теб. Чуваш звука на вълните, мек, хипнотичен ритъм. Вълните се търкалят плавно към брега, достигат пясъка, прегръщат го и нежно се оттеглят обратно. И пак се връщат, и пак се отдалечават, като дъхът ти, като мислите, които идват и си отиват, без да ги спираш. Този ритъм прониква в теб, става част от теб, успокоява ума ти, разтваря напрежението и ти напомня за твоя вътрешен покой, дълбок, тих и стабилен. Погледът ти е обърнат към хоризонта, там, където небето целува морето и границите между елементите изчезват. Безкрайност, простор, свобода. В този хоризонт се простира всяка възможност, която някога си мечтал. Всичко, което търсиш, вече съществува там, в този необятен простор. И там си и ти, цял, спокоен.
Сякаш самото море е част от душата ти. Сякаш небето те прегръща. Сякаш се сливаш с цялото творение и си точно на мястото си. Позволи си сега да се отпуснеш още повече. Почувствай как с всяко вдишване се свързваш с морето и с всяко издишване нещо в теб се разтваря нежно и естествено, без усилие. Представи си, че лежиш на топлият пясък. Тялото ти се слива с него. Мекотата под теб ти дава усещане за сигурност, за това, че си носен, поддържан, обгрижван. Започни бавно да насочваш вниманието си към тялото. Първо към стъпалата. Представи си как топлина от земята се издига нагоре и отпуска глезените ти, пръстците, коленете. Всяко мускулче омеква, освобождава, сякаш се разтваря в светлина. Топлината се движи нагоре, през бедрата, ханша, и с нея се разпръсква всяко задържано напрежение. Пясъка под теб сякаш го поема, преобразява го и го отнася надалеч. Продължи към гърба. Позволи си да отпуснеш раменете. Толкова много си носил върху тях. Сега вече не е нужно. Топлината обгръща гърдите ти. Сърцето бие в лек и спокоен ритъм. Сякаш и то се настройва към вълните и се синхронизира с ритъма на морето. Гърлото е отпуснато, челюстта разхлабена. Мускулите на лицето омекват, очите почиват зад клепачите. Цялото ти тяло вече е в пълен покой. Леко, свободно, прозрачно. Сякаш се рееш между небето и морето, нито тук, нито там, а точно в центъра на съвършения баланс. Сега си позволи да почувстваш как вълните не просто се търкалят към брега, а сякаш надблизат в твоето енергийно поле, като живи, течни лъчи от светлина. Позволи им да преминат през теб, не физически, а енергийно. Сякаш всяка вълна носи със себе си чиста, кристална вода, заредена с мекота, обич и изцеление. Първата вълна докосва краката ти и като топъл поток започва да се изкачва нагоре. Измийте съмненията, умората, тревожните мисли. Просто ги поема и отнася със себе си в дълбините. Следващата вълна достига корема и като мека пелена от светлина разтваря всяко задържано напрежение. Страховете, вината, чувството, че трябва да контролираш всичко, се разтварят в нейната нежност.
ти оставаш лек, свободен, истински. Третата вълна стига до гърдите ти, до сърцето, до всички онези емоции, които си пазил дълбоко и които вече си готов да пуснеш. Позволи си да почувстваш как тази вълна носи прошка. Прошка към теб самия, прошка към другите, прошка към миналото. Сърцето ти се отваря като цвят, облян от утринна роса. Готово да приема, готово да обича, готово да диша отново. Четвъртата вълна пречиства мислите, изпълва ума ти с тишина, прозрачна, светеща тишина, в която има място за яснота, вдъхновение и мир. Ти се превръщаш в поток. Водата преминава през теб и с нея си отиват всички тежки енергии, всички стари програми, всички затворени врати. Оставаш само ти в своята истина, в своята мекота и в своята сила. Докато продължаваш да дишаш бавно и спокойно, усещаш как нещо в теб започва да се пробужда, като нежна светлина, която се разлива отвътре, като топлина, която се разгръща в сърцето ти. Морето е още тук, тихо, мъдро, обгръщащо. И сякаш с всяка нова вълна то нашепва думи, които идват не отвъд, а от дълбоката истина вътре в теб. Ти ги чуваш не с ушите си, а с клетките на тялото си, с душата си. Аз съм в покой и този покой живее в мен, независимо от външният свят. Аз заслужавам да си почивам, не защото съм изморен, а защото съм ценен. Аз съм част от природата, в ритъм с вълните и в хармония с себе си. Тялото ми знае как да се отпусне. Сърцето ми знае как да обича. Душата ми знае пътя. Тези думи се разливат в теб като лечебен еликсир. Преминават през всяка клетка. Оставят след себе си усещане за увереност и нежност. Да бъдеш, да чувстваш, да се довериш. И в това усещане ти започваш да се връщаш към себе си. Не старата версия, а обновената, просветлената, тази, която се е потопила в дълбоките води на вътрешния свят и се е върнала с нова яснота. Постепенно започни да усещаш как тялото ти отново се проявява с пълна осъзнатост. Не бързай. Просто позволи на усещанията да се върнат по един естествен и спокоен начин. Усети опората под себе си, пясъка, земята,
живота. Твоето тяло е тук и то е твоят храм, устойчив, мъдър и изпълнен с любов. Насочи вниманието си към стъпалата. Представи си, че корени от светлина се спускат от тях дълбоко в земята. Свързваш се с нея, с майката природа, с пулса на живота. Дишай. С всеки дъх усещай как си едновременно тук, в този свят, и носиш в себе си морето, вълните, покоя. Благодари на себе си за това, че си се появил, за това, че си дал време, за това, че си се върнал към себе си. Благодари на морето, на слънцето, на вятъра, на пясъка, на небето и на онова дълбоко, мълчаливо пространство вътре в теб, което никога не те е изоставило. Ти си достатъчен точно такъв, какъвто си. И когато се почувстваш готов, започни да раздвижваш пръстите на ръцете и краката си. Поеми дълбок, освежаващ въздух. Усмихни се леко и отвори очи с нова енергия, с чисто сърце и с отпочинал дух. Светът те чака, а ти вече носиш в себе си вълшебството на морето. Ако тази медитация ти донесе покой, сподели я с някой, който също има нужда от вълшебен бряг за душата си. И ако искаш още такива моменти за свързване, последвай канала ми. Тук те чака още светлина, още любов, още вътрешна тишина.